Добър вечер, гледате Клуб Инвестор в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Ето ги темите и събеседниците в предаването ни тази вечер. Знаете, винаги започваме с темите от геополитиката и политиката. Безспорно тази седмица, а и за напред по всяка вероятност, фокусът пада върху войната Израел-Хамас. При мен е Мартин Табаков, политолог, с когото ще коментираме какво се случва в Близкия изток и глобално. След това ще ви предложа едно интервю с човек, който се казва Дик Рош. Той е бивш министър по европейските въпроси на Ирландия. Говорим за енергетиката, либерализацията в сектора, присъствието на държавата и прочие неща. На финала, както винаги правим, ще коментираме пазарите и случващото се с акциите, облигациите. Има за какво да се говори и тази седмица. А, и за енергоносителите, разбира се, като петрол, например, ще участва Андрей Стойчев, финансов анализатор, който вие познавате добре. Започваме обаче с Израел-Хамас, геополитиката и ситуацията в Близкия изток с Мартин Табаков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук в студиото. Сега това, което се случва, според мен, изпълнява поне две цели. Вие ще ми кажете доколко съм прав. Първо, бламира се този така харесван от Съединените щати, а до някъде и от Китай, конструкт на затопляне на отношенията между Израел и Саудитска Арабия. Сега това е немислимо. Значи те бяха на ръба да официализират отношенията с реални дипломатически мисии. И от друга страна се отклонява вниманието от Украина. Като казвам, се отклонява вниманието, имам предвид и буквално, и вниманието свързано с финанси и оръжие и помощ. Ами аз съм съгласен с този извод. Най-много да допълня. Първо, от 2020 година насам Израел положи немалко дипломатически усилия, за да разведри отношенията си с редица арабски държави. На първо място, ние помним, че тогава бяха сключени аврамическите споразумения, в които Израел вече официализира отношенията си с Обединените арабски емирства, Бахрейн, в последствие и малко по-късно с Марокко и с Судан, което беше безусловен успех на кабинета на Нетаняху. От тогава насам обаче Израел си постави за цел подпомагана, особено настоятелно от Съединените американски щати, да направи същото и с Саудитска Арабия, която в арабския свят, разбира се, има по-специфично стоене, тъй като Рияд счита, че той е лидер на Арабското море и като пазител включително на двете най-свещени града в исламския свят, Мека, Медина, съответно, и джамиите, които са разположени там. Но за да се официализират отношенията между Рияд и Тел-Авив, защото то така или иначе има между тях, но не са от публичен характер, Саудитска Арабия знаеше, че трябва да поиска нещо повече от това, което Израел е склонен да дава на другите арабски държави, точно заради лидерската роля, функция, амбиция и тежест изобщо на Саудитска Арабия в рамките на този арабски свят. Тези преговори вървяха, поне такива са индикациите, че вървяха наистина добре, преди да ескалира отново ситуацията между Хамас и Израел. Това, както и вие казахте, сега прави същите продължаването на тези преговори много, много проблематично. Сега Иран, на който това не се харесваше, сближаване на отношенията, Иран ли седи зад действията на Хамас, които взривиха тая конструкция? Няма еднозначен отговор. По принцип Хамас и Иран са в много тясна комуникация. Един път посредством получаването на финансови потоци от Иран към Хамас. Според израелски оценки става дума, например, за около 100 милиона долара годишно, които Иран превежда. Но не е само това. По-съществената подкрепа идва в посока на военния хардуер, който Иран доставя на Хамас. Било готови изделия, било отделни елементи за сглобяването на ракетите, с които и сега Хамас изстрелва. Това ли позволи да пробият железния купол? Това, което пробива железния купол, е масовостта на изстреляните ракети, защото този железен купол, той е с ограничен капацитет в рамките на Израел, иначе не е голяма територия. Поне преди войната, аз не мисля, че от тогава и медикации това да се е променило, имаше разположени 10 батерии на железния купол. Всяка една от тези батерии с между 3-4 пускови установки. Обаче, когато Хамас изстреля в рамките на първия ден над 2000 ракети,
Това ограничава този железен купол, защото той не може да последи всичко. Не може да прихване всичко. Не може да прихване всички. Разбира се, не всяка ракета, която бива изстреляна от ивицата Газа или от Южен Ливан, бива свалена, но във всички случаи тя трябва да бъде прихваната от железния купол, за да се оцени нейната траектория. Защото тя, ако падне на някое обезлюдено място, няма смисъл тя да се сваля, тъй като всяка една ракета на Iron Dome, на железния купол, е струва около 40 000 долара, което е в пъти по-скъп от ракетите, които биват изстрелвани от Хамас. Това също изтощава, между прочим, включително и финансово Израел. Но дали Иран в крайна сметка е дал зелена светлина конкретно за тази акция, тук вече нещата са много спорни. Защото ако това беше случая, Израел вече щеше да го обявил. А ние виждаме как и Тел-Авив, и американците са много внимателни, когато адресират евентуална роля на Иран в конкретно в този ескалацията на този конфликт. Имаше предупреждение да не се намесват от каквато и да е форма. Да, и това е една от основните цели в момента на американското ангажиране с конфликта и с това, че те изпратиха за сега поне само една стрелкова група, лидирана от самолетоносач, което се обяснява с това, че тези американски сили са дислоцирани в региона на източното Средиземноморие с идеята да се пресекат опитите на регионални фактори или държави да се намешат в този конфликт. И тук, разбира се, освен Иран, става дума и за Хизбула. Дали това ще е успешно, не знам. Друго нещо, с което американците могат да помогнат, освен тази демонстрация на сила, е с боеприпаси. И те вече го правят. Защото макар Израел да има всичко необходимо като военно съоръжение към този етап. Доставките тръгнаха. Доставките тръгнаха, защото ако този конфликт се удължи във времето, за което са индикациите, Израел ще има нужда от допълнителни боеприпаси. Американците имаха такива в самата държава Израел, но пък имаше публикации в посока на това, че заради войната в Украйна част от тези боеприпаси американски на територията на Израел са пренасочени в посока Украйна. Така че ще видим какво се случва. Да. Още една хипотеза да ви помоля, ако ми разрешите да ви върна към това. Дори да има доказано участие на Иран, ако то бъде официално обявено от Израел и Съединените щати, че се знае, то би трябвало да означава автоматично обявяване на война. Може би това е причината да не го обявяват. Аз мисля, че... Или не е такъв случай? Аз мисля, че Израел в този момент няма нужда от допълнителен фронт. Те в момента са изправени пред един със сигурност, става дума за ивицата Газа, и във всеки един момент може да се отвори втория на север Южен Ливан, където е разположена Хизбула и различни палестински формации, включително Хамас. Има и опасността ескалацията на напрежението, което наблюдаваме в западния бряг, да ескалира в по-нататъчна степен, където също има Хамас. И ако към тази картинка прибавиме и Иран, става все наистина още по-сложно за Израел. Така че... Да, реално от тази ситуация бенефициента е Иран. Да, защото и вие казахте, една от основните причини е, че се торпилират разговорите между Израел и Рияд, Саудитска Арабия, защото това сглобяване на еврейско-арабска колаборация е на изключително критична перспектива за Иран и затова те наистина са от държавите, които еднозначно бонифицират от този развой на събитията. Това, което е много интересно, излезе информация, че са разговаряли по телефона президента на Иран, Раиси, и Мохамед бин Салман, престолонаследника, който реално управлява държавата, така наречения MBS, както да го наричат галено на Запад. Чули са се по телефона, но не е много ясно какво са си казали. Обединиха се в посока солидарно с палестинската кауза. Но самия факт на това тяхно, на този техен контакт е наистина уникален. Да, от една страна делегации на Саудитска Арабия и на Иран преговаряха от няколко години насам, включително с посредничеството на Ирак, но най-вече официално сдобриха отношенията си, макар че тук има много съображения, доколко това сдобрява на реално, но така или иначе по диктовката на Китай. Но след това тази криза, която се случва в Израел
посока ивицата Газа, допринесе за това, което сега вие питате, именно директен и официализиран контакт между двамата най-важни хора. В случая на Саудитска Арабия това е най-важният човек, Мохамед бин Салман. В случая на Иран, все пак това е президент, държавния глава на Иран, също достатъчно важен човек, да осъществят тази комуникация един път и втори път да я направят публична, защото това също е знак. Това е знак, който Израел трябва да също така да съобрази. И Съединените американски щати, които впрочем реагираха вече на тези събития, като отново замразиха преди това и съвсем скоро размразените финансови средства, които на ирански финансови средства на стойност 6 милиарда долара, които стоят в една катарска банка. Това бяха ирански средства задържани покрай санкциите, най-общо казано налагани от Вашингтон на Иран. Те бяха първонасочени, те бяха такива, които стояха първо в Южна Корея, бяха преместени в Кантар, бяха отпуснати с изричната оговорка, че те могат да бъдат харчени само за хуманитарни цели, но ето, че сега отново Съединените американски щати дават крачка назад и отново замразяват тези финансови средства. То това, доколкото аз проследявам нещата, нали, създава огромни вътрешно-политически проблеми на самия Байден, защото те размразиха тия 6 милиарда като част от договорката в една сделка за размяна на затворници. Да. И републиканците му скочиха на главата веднага и казаха, тия пари Иран ще ги използва за производство на дронове и ти вместо да нали, ограничаваш войната с тия пари, тия дронове, които бъдат произведени, ще бъдат дадени руснаци, ще бъдат избивани украинци. Ей, това е част от вътрешно-политическия американски дебат, но все пак... По-сложно е от това, което републиканците по чисто партийни конюнктурни съображения артикулират, защото тези финансови средства не случайно са в катарска банка, а не са в иранска, за да има някакъв контрол. Те са отпуснати, както казах вече, с идеята, че всяко едно плащане, което ще бъде евентуално извършвано, свързано с тези пари, трябва да е ясно за какво отива. Не може да отиде за покупка на някаква военна техника, още повече, че върху Иран има наложени санкции по това отношение. И не на последно място, Държавният департамент на САЩ има отношение дали да одобри някаква транзакция. Тоест, тези пари бяха, как да кажа, имаше много съображения на базата, на които тези пари могат да се използват в някаква посока. Тоест, някакви прегради. Имало е механизъм за пълен контрол. Да доизясним американската политика в региона. Значи, тая конструкция, която сега се разпада и е немислима към днешна дата, Тел-Авив Рият, тя включваше и нова архитектура по сигурността в региона с американска подкрепа, оръжейна към Саудитска Арабия. Това нещо остава ли или отпада? За да сключат такова споразумение Саудитска Арабия с Израел, Рият поискаха някои много прагматични неща от САЩ. Не от Израел, а от САЩ. Искаха допълнителни гаранции за своята сигурност и правото да обогатяват уран. Като част от това те да официализират отношенията си с Израел. Тоест, когато сега вече говорим за торпилиране на тези преговори, колкото губи Израел, от това губят и в известен смисъл и Съединените американски щати, но и самия Рият, защото ако те се оттеглят от тези преговори, това ще накърни нещата, които те самите са поискали. Вижте обаче колко е специфично. Рият в тази ситуация мислеше по-скоро за собствен си интерес, отколкото за палестинската кауза. Да, разбира се, винаги, когато ставаше дума за тези преговори между Израел и кралството, палестинският фактор присъстваше. Но за Рият той не беше водещ. Така както не е водещ няколко години насам. С което не искам да кажа, че Саудитска Арабия по някакъв начин е предала Палестина, но да кажем, че грижата за палестинския фактор в Израел не им е приоритетен на Рият. И нямаше и да бъде, ако не се беше случила тази ескалация, защото сега много по-сложно става за Саудитска Арабия. Върху нея има упражнен натиск. Един път върху от собственото и население, втори път от цялото Арабско море, което иска да види, че ако имаш претенциите, че си лидер на арабския свят, ти трябва да приемаш някаква, нали, достойна позиция, евентуално контрадействие на базата на това, което те наблюдават като поведение на Израел. Много се объркват нещата. Как Рият оправдава искането си да има право да обогатява уран? Те не казват директно искаме да произведем ядрена бомба. Казват, че искат може би атомна централа, а може би
На тях пък изобщо не им трябва, защото те енергийно са съвсем по друг начин организирани. Основно с това, че Иран има такива възможности. Това е основният аргумент, който ние сме чували в тази чиста форма, в която аз го пресъздавам, да бъде изговарян от Мохамед бин Салман, който казва, че след като за да има баланс, т.е. сигурност в целия Близък изток, е редно след като Иран има такива ядрени възможности, такива да бъдат предоставени. Концепцията и, за ядреното сдържане. Точно така, като Рият отива една крачка по-натам. Те, разбира се, не обязателно не го артикулират това обязателно публично, но имат готовност, ако САЩ не са готови да предоставят такъв ресурс, или да предоставят такъв ресурс, те са готови и с това се опитват да удрят по кокалчетата американците, да се снабдят с Китай, Русия, т.е. с други държави, които имат доказана експертиза в ядрената технология. Да, Пакистан също. Макар че казвате Пакистан, но, между прочим, Саудитска Арабия е една от държавите, които направи възможна ядрената програма на Пакистан. И даже има хора, които казват, че всъщност вече Саудитска Арабия има на разположение ядрено оръжие, визирайки наличностите на Пакистан покрай близките отношения на двете държави. Добре. Сега на поле, как очаквате да се развиват нещата? Сега в момента ние двамата с вас не знаем какво точно става, но в петък Израел призова над 1 милион души да се евакуират от източната част на Газа към северната. Има огромно струпване на танкове по границата на ивицата Газа. Това знаем към момента, към часа, в който водим този разговор. Тая евакуация е много трудна. Газа е една от най-гъсто населените с хора точки на земното кълбо. Там живеят 2 милиона и половина, може би, на разстояние колкото квартал Люлин, или не знам точно колко е. 364 квадратни километра ивицата Газа. Това предупреждение, което Израел отнесе един път към Обединените нации, втори път към самите палестинци, между прочим, включително хаквайки местни хамаски канали и казвайки на хората посредством тях да направят движение от северната част на Газа към юга, е поредното доказателство за това, което вече се очаква, именно сухопътна, конвенционална военна акция. Защо се случва това? Трябва да го обясним също, защото тая гъсто население бива използвано от Хамас като жив щит и там има прикрити най-различни неща, около тях има адски много цивилни. Точно заради това аз имам съображението, че Хамас би позволило такава вътрешна миграция. Тъй като, както и вие казахте, за съжаление, в част от философията на тази терористична организация да използва човешкия живот като някакъв своеобразен щит. И това ще направи така, че ако Израел и когато Израел инициира тази военна операция, това ще даде още повече цивилни жертви, което пък от своя страна ще бъде експлоатирано от пропагандата на Хамас. Сега, в цялата тази ситуация, този, който попада в небрано лозе, е Европа. Поне на мен така ми изглежда, защото американските, или Блинкен веднага отиде в Израел първо. Помощите с боеприпаси тръгнаха натам. Европа обаче има една Франция, най-голямата израелска и палестинска общност в Европа заедно. Тръгнаха демонстрации, протести, Макрон призова, цитирам по памет, за нещо като справедлив, но реципрочен отговор, демек. Аз това го разбирам и го тълкувам като не ги смазвайте напълно, защото може би така го тълкувам аз, може и да не се съдържа това отзад. Има разлика в отношението между Съединените американски щати и Европа спрямо подкрепата, която те оказват на Израел. Това, което Европейския съюз казва е, ако ще водите война, водете я по правилата. САЩ казаха просто, Израел има право да отговори. Това са две различни неща. Защото, за съжаление, ние вече виждаме как се нарушава международното право и от двете страни. И от Хамас, извършвайки тези зверства, убивайки цивилни хора, но също нещо се прави от израелската военновъздушна дейност, защото дори Израел все още не е измислил бомби, които да убиват само терористи. Там също има голямо количество и се боят, че то ще продължава да се увеличава
жертви от цивилното население. Европа не може да е еднозначна някакси, защото Ердоган, например, застана на страната на Палестина в тази ситуация. Да, което е разбираемо, защото от поне десетилетия насам турският президент се опитва да бъде лидер на палестинската кауза. Сега тук е спецификата, че през последната година-две турските власти се опитаха да разведрят отношенията си с Тел Авив. Това бе посрещнато положително от Израел. Но ето още един пример за двустранни отношения, които също ще бъдат видимо осложнени след тази ескалация. Ердоган, още повече, че Турция е една от държавите, които имаше доста така амбициозни политики спрямо Хамас конкретно. Значи, като казвам Хамас, те имат политическо и военно крило. Но Турция беше много близка до тяхното политическо крило, така както Иран е много по-близък до тяхното военно крило. Но идеята на Турция беше да направи Хамас някакси по-достоверен партньор за преговори и по възможност да се снемат големите различия, които съществуваха между Хамас и Фатах, другата основна палестинска формация, базирана преобладаващо в Западния бряг. Това ни показва, че Турция всъщност има отношение към това, което се случва на фона, на който споменах току-що, а именно, че посредством лицето на турския президент, Анкара мисли себе си като един от лидерите на палестинската кауза и то години назад. Няколко думи и за Русия, да кажем, за да завършим, доколкото е възможно картината да е максимално пълна. Безспорно, руснаците и Путин също имат ползи от това. Дали е възможно те, заедно с Техеран, да са провокирали Хамас да действа така или ги надценявам? По-скоро си мисля, че не. Да, съгласен съм, че отварянето на нов конфликт, този път на територията на Близки изток, е в полза на руския режим, защото това автоматично ще отклони ресурси, внимание от Запада, наобщо казано. Да, за войната в Украина от една седмица никой не казва нищо. Точно така. Зеленски тръгна притеснен да обикаля из Европа. Да, но това не означава, че Русия би рискувала своите иначе много добри отношения с Израел заради Хамас. Русия има една уникална позиция, в която малко държави притежават, и това е да е в добри работни и прагматични отношения и с Иран, и с Израел. И си мисля, че Москва няма с лека ръка да загуби тези лостове за влияние и този баланс, който тя има и с Тел Авив, и с Техеран. Не би го рискувал. Тая седмица, впрочем, Путин за първи път излезе извън Русия, отиде в Киргизстан. Това беше сряда, в четвъртък, не съм сигурен. Но с друг дневен ред. Там това вече касае конфликтът на Горни Карабах. Между впрочем, идеята на Владимир Путин е да си върне инициативата дипломатическата по отношение на това какво се случва в Южен Кавказ, защото ние знаем, че през последната година-две и Европа, и САЩ се опитаха да влязат в тази дипломатическа ниша в разрешаването на напрежението между Армения и Азербайджан. Сега Путин се опитва да си върне тази инициатива и има, това важно го кажем, има подкрепата на Илхам Алиев, т.е. на президента на Азербайджан, който на този етап се чувства много по-комфортно, когато има дипломация с Армения, тя да минава през Русия, а не през Европа. Защото Европа и САЩ така демонстрират по-голямо съчувствие на това, което спрямо арменците и това, което им се случи, отколкото такова демонстрира руския президент, което е една от основните ревизии в руската външна политика, касаеща Южен Кавказ последните няколко години. Ще посмеете ли да направите прогноза за развитието на ситуацията в Близкия изток? Какви са сценариите? Финал. Близки изток вече е много трудно да говорим за единствено число. Ако говорим за конфликта в Ивицата Газа, боя се, че той ще става все по-кървав, все и все по-сложен, което означава, че е напълно възможно Израел да води война не само на един фронт, т.е. не само по отношение на Ивицата Газа, но този фронт има ресурса да се разшири на север, Хизбула, на северо-исток, Сирия и така нататък. Това е този казус. Другия, ето, както войната в Украина отиде на заден план, също се случи с конфликта в Нагорни Карабах, който обаче, това, че азерите успяха да си възстановят контрола върху Нагорни Карабах,
не приключва конфликт, защото там също има много деликатни неща, които трябва да останат, да се разрешат, включително един така наречения Зангезурски коридор, в лицето на който Азербайджан се опитва да свърже себе си с един друг анклав на Хичеван, който пък също така да бъде част от една голяма тюркска ос, която да свърза Турция с Централна Азия. Но това е наистина разговор с продължение. Това е съвсем друга тема, да. Ми благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех. Мартин Табаков, гост в студиото на Клуб Инвестор.